Очите му са сини, кафяви и зелени, на моите години и по-голям от мене. За името не питай, той има много имена. Наблюдавам те от определено време. Изкушаваш ме, всеки поглед, всеки жест. Изпитваш ме, до кога така, дали ще издържа. Само още веднъж да си с мене, за нищо друго не. Адски секси, имаш и половина еротично. Любовта от мен, как ти стои, само погледни. Нацелуван от мен, как ти. Не знаеш, ти не знаеш как те чаках аз. Ти не знаеш колко плаках аз. Ти не знаеш. Когато мълча, когато съм лед, тогава имам най-много нужда от теб. Страдах за 100 живота напред. Кажи, че за щастие ми е ред. Що ме обичаш, ходи се с мене, да не се фука друг вместо тебе. Не, чакай ти, не моля остани, скривам думите в. Може съм циничен, с език неприличен, не изглеждам романтичен, но мога да обичам. Аз съм древен пеликан за твоите приятели. Мой, погледът ти мой, устните ти мой, пише ти го на лицето. Никой не може да гали косите ти, както аз. Fuck your team, bitch. USA, motherfucker. Коя